Здравейте хора, аз съм Они, това е Асенчо и днес ще правим 7 секундно предизвикателство. Например, аз предизвиквам Асен, целуни дървото за 7 секунди. Ако не изпълни изпитанието, ще шибаме по един шамар. Ако го изпълни, той пита и няма да получава шамар. Сега, ще играем камък, ножица, хартия, кой ще пита първо? Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Раз, два, три. Асене, има 7 секунди да се дигнеш на един план. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Питай. Има 7 секунди да претичаш до тръбата и да се върнеш. Добре, само да претичаш от там. За 7 секунди. Започваме след 3, 2, 1, 1 секунда, 2 секунди, 3 секунди, 4 секунди, 5 секунди, 6 секунди, 7. И башно време. Така, браво. И... Асене, има 7 секунди да идеш до онази тръба и да се върнеш и да шимнеш в водородата. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ема то! Да влежи. Добре, Мануиле, има 7 секунди да отидеш до катерушката, да стигнеш до тръбата, да ги гушнеш и да дойдеш. Много древно. Това няма остане 7 секунди. Така, Асене! Има 7 секунди да те настъпя без да изпищиш. Да изпищиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И Асенчо издържа. Браво, Мануиле. Питай. Мануиле, имаш 7 секунди да прескочиш оградата и да паднеш в тревата и после пак да се върнеш. 1 секунда. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Удрим. Асене, има 7 секунди да прескочиш оградата, както аз направи. Първо ще чакаш така и после пак да стане. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пак, малко му остана, но не успя. Казвай, мами, имаш 7 секунди да направиш зиг-загъна. Така. Като безкрайност. За 7 секунди. И искам да направиш 4 такива. Не, 5. Добре? 5 викова. Да. 1 секунда. 2 секунди. 3 секунди. 4 секунди. 5. 6 секунди. 7 секунди. Стигна до 4. 4. Асене, имаш 7 секунди. Да се удариш двете дървета по 10. Не, по 5. 5 пъти тука, ама за силка. Така. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. Готов. Предизвиквам те да направиш 15 лицеви. Всичко лъжа, той се направи сега на луд. Ще го изрежем. Предизвиквам те да направиш 15 лицеви опори за 7 секунди. Добре, айде така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не успяхме. Помина времето. Това беше от нас. Хора. Аз съм Мани. Не забравяйте да дадете на този клип палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за мен. Дайте на това
Тренирайте за Сенчо.